أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Обещания Месия алейхиссалату вассалам на едно място пише и каза, че аз съм благодарен на Бога, че Той ми е дарил с един джамаат, който има предаността. Аз гледам за този цел, аз ги викам и призовавам те, напредвайки един на друг, имайки каквато има сила и възможността, те идват към мен. Гледам, че те имат смирение и предаността. Обещания Месия алейхиссалату вассалам, с него, който има, ние гледахме този обич и предаността с обещания Месия алейхиссалату вассалам, и много случаи има на последователи на обещания Месия алейхиссалату вассалам, и има тези традиции в семействата Ахмади и в нашата литература, където написани са тези случаи, и халифите също разказваха тези неща, но това отношение, който с обещания Месия алейхиссалату вассалам беше, и тези семейства, които имат тези традиции, и новите членове на тези семейства, те знаят тези неща, и новите Ахмади също знаят. Това отношение не беше за това време. С обещания Месия алейхиссалату вассалам, както Бог е обещал, това е свързано, силно свързано отношение, и това отношение, чрез който това е знак за единството на джамата, и джамат ще стане по-силен с тези знаци, имайки вести от Бога. Обещания Месия алейхиссалату вассалам каза, че аз ще отивам от този свят, и за спокойствието на джамата, имайки новина от Бога, и каза, че след мен халифи ще имат в джамата. Затова той алейхиссалату вассалам каза в книгата Ал-Васият, завещанието, каза, че аз, който ви разказах, да нямате тъжността, да не притесняват вашите сърца, защото вие трябва да гледате втората сила на Бога, и това е добре да идва за вас, защото това вечно ще бъде. Това ще продължи до края на света, и това втората сила няма да дойде, докато аз няма да отида. Но когато аз ще отида,
тогава Бог ще изпрати втората сила за вас, който винаги ще бъде с вас, както в книгата Брахини Ахмадия Бог е обещал с мен. И това обещание не е за моето същество, това е за вас. Както Бог каза, че аз на този джамаат, който на теб последват, до края на света ще им даде победа над другите, както Бог е обещал. След неговата смърт започва системата на хилафът. И само системата на хилафът няма никаква сила, истина, докато че халифа на епоха и членовете на джамата те помежду си обич и връзката за обичта и любов и да няма, и това само ще стане това отношение чрез Бога. Никой човек или човешкия опит нито да произвежда това отношение, нито да пази това отношение. И единството на джамата и развитие и има чрез това отношение. И това е знак, че обещанието на Бога, който Бог е обещал на обещания Масия алейхиссалату вассалам, и както той е помогнал на него, и това показва, че джамат Ахмадия е истинския джамат. И с халифа, както Ахмадите имат отношение, старите Ахмади и така и новите Ахмади, младите, децата, мъжете и жените, далечните места, които живеят Ахмадите, които никога не се срещнаха с халифа, всичките са в този знак. Но тези всички хора в предаността са много напредваха и искат да напредват и опитват да напредват. Когато те получават съобщението на халифа, веднага починяват, да показват своя обич. Така показват, че човек се чудва. И тези всички неща са знаци, че обещанието на Бога е избъднат и развитието на джамата е свързано с това отношение, който джамата има връзка с халифа и халифа има връзка с членовете на джамата. Това показва, че Бог е с нас и помага на нас. И те не са само думи, но хиляди са такива случаи, където членовете на джамата показват. Ако ще събираме тези случаи и примери, това може да пишем много томи за книги. Но сега аз няколко случаи чувства ще ги разказвам на вас, които джамата с халифа във всяко време имаше и до сега ще има и след смъртта на обещания Масия алейхиссалам започна тази работа и сега, които 112 години минаха, така е жив това връзка, тази връзка с халифа. Враговете те мислиха, че след смъртта на обещания Масия алейхиссалам това ще свърши. Но членовете на джамата
тяхния обич и връзка с предаността с халифа и с обещания Масия алейхиссалату вассалам, това увеличава. И защо няма да стане така? Защото това е чрез обещанията на Бога. И сега няколко случаи ще ви разказвам. И първия халиф, ще започвам от него. Една или две случки от него ще започвам от първия халиф. Първия халиф, разилата лану, за него, когато стана болен в тези дни, че много хора написаха книга, писма, и първия халиф каза: аз се моля за всички тези, които така пишат писма на мен. Елисай пише, че тези хора, които обичат на своя халифа, те разказват с различните начини своя обич. И няколко писма ще ви разказвам. Хаким Мохамед Хусейн Сайб Кураши пише: един ден казах на Бога, че о моя Бог, че живота на Хазрат Ной беше за малко време. Сега нужди, които имат, те са познати само на теб. Прими нашите молитви и дай живота на нашия имам като Ной. И след това брадър Мохамед Акзан Панджаби от Мадрас пише, че четейки, че Хазур има здраве, аз много се радвах, че то знае само Бог, че колко съм имам радостта. Едиса пише, че обичта е различно нещо. Моя брат Махмуд Бакшахиб, който от Австралия има бизнес в Австралия, той пише в свое писме, че вие, който в вестника си запише за халифатул Масих, там не трябва само да има думите на халифа. В титлата трябва да има някой дума, че той има здраве. Защото най-първо на вестника ние търсим тези думи, на които нашите очи търсят. Те са тези думи и нашето сърце иска, че в тази страна на темата трябва да има такива думи, които дават спокойствие на нас. Затова ние Едисай пише, че ние на предаността на своя брат гледаме с уважение. Както той е написал, така ще пишем ние във вестника. И след това Хазрат Абу Абдулла Кива Баджва, той беше последовател на обещания Масих алейхиссалату вассалам. Той е седнал първи халиф. Той един ден каза, че дайте някой съвет на мен. Обещания Масих алейхиссалату вассалам каза, че аз не мисля, че има нещо, което трябва да вършите и вие не вършихте. Че има някакво неща вие да вършите, вие всичко вършихте. Сега само това да наизуст учите Корана. Слушайки думите на първия халиф, той беше 65 годишен, той започва да наизуст учи Корана. Въпреки че той беше стар, той е учил целия Коран. Само това той искал да подчинявам на халифа, да подчинявам на думите на халифа. Втория халиф в неговото време, когато враговете имаха много сила, гледайки това, Муслим Мауд разилата ланур, в негото сърце имаше болка. И същата година, 9 март 1923 година, на 9 март в
проповед. На Ахмадис каза, че отивайте на тези места и да проповядвайте, че онези хора, които отказаха от исляма, те да пак обратно да приемат исляма. И така учените хора, които работиха в държавните служби и на всякакви хора отидоха в такива места отидоха и проповядваха на исляма. И хиляди хора пак се върнаха в исляма и рецитираха за единството на Бога. Кари Наимудин Сайд Бангали един ден, когато Хазур беше в събранието, имайки позволение, каза, че моя син Морви Азилур Муфти Рахман, те не казаха на мен, но аз имам, че Хазур, който каза за хора да отиват в Раджпутана и да проповядват, и с които условия ви казахте, може би те ще имат в сърцата си, че ако те ще представят пред халифа, аз, който съм техния стар баща, ще имам болка. Но аз съм свидетел, моя Бог е свидетел. Аз никаква болка имам те да отиват на такива места. Аз с ясни думи ви казвам, че ако те работейки по пътя на Бога ще умират, аз една сълза няма да излиза от моите очи. И ще бъда благодарен на Бога. И третия син, Мабур Рахман, ако ще умре, и 10 синове още ще имам, те ще умират по пътя на Бога, проповядвайки на исляма, аз ще бъда благодарен на Бога. 1924 година, когато втория халиф дойде в Европа, това за малко време, който халиф беше далеч от членовете на джамата. Членовете на джамата бяха много неспокойни. Бабу Сраидин Сайб, стейшн мастер, пише, че моя ака, че ние сме далеч от вас. Ако беше възможно, че ние да станем праха на краката на своя халиф и да бъдем винаги свързани с вас. Имаше спокойно, когато искам, може да отивам в Кадиян, но сега един ден е труден за мен. Нека Бог да помага на нашия халиф и вие да се върнете с здраве и спокойствие. Това е обич, който ние гледахме в тях. Втория халиф каза, че един млад гледа на моите думи. Той беше от регион Саргода. Той без паспорта отиде в Афганистан. Че едно отношение с халиф трябва да го подчинявам. Той е подчинявал думите на проповед и той нямаше паспорт. И те държавата го хвана и хвърлиха в затвора. Там той започва да проповядва на офицери. И там той със семидите имаше отношение. Най-накрая офицери казаха, че той тук проповядва в затвора. И ходите казаха, че да го убиете. Но министър каза, че сега има тук силата на англичаните, ние не може да го убиваме. Така го върнаха обратно в Кадиян. След много месец той се върна в Кадиян. Аз му казах, че ти правих грешка. Може да отиваш в другите държави, можеш да проповядваш там без проблеми. Веднага каза, че кажете някоя държава, аз там ще отивам. И неговата майка е жив. Той беше готов без да се срещне с майка си, той да отива в друга държава. Но аз му казах да отива и при майка си. Сега той отива при майка си. Втория халиф каза, че ако другите млади момчета на този панджаби, който дошъл от Панджаби, ще имат сила, след малко време ще има много голяма промяна в света. От Сирия беше един приятел, Мохамед Ашва.
когато той пари муслим Мауд разията отиде в Сирия, той имаше възможността да пътува с него до Лебанон. Той беше много хубав адвокат и с халифа имаше такава връзка, че който беше много силна връзка. Той беше адвокат, искаше, че с добър начин да говори, но когато казаха на него, че халифа така каза, това той отиваше сега свърши. Когато идва този заповед, сега аз ще мълча. Това е решението, което халиф каза. Той беше, такъв беше отношението му с халифа на тези хора. Дойде времето на третия халиф. Една Ахмади жена беше, сестра Нейма Латиф от Америка. Тя с халифа и с джамата много силна връзка имаше и обичаше тия. И много починяваше на халифа. Третия халиф, когато отиде в Америка, в един университет, Хазур, третия халиф, когато говори за хиджаб, веднага тя взе хиджаб и в това време тя беше единствена жена, който хората гледаха, че тя носи хиджаб в своя град. Тя имаше сила, че има отношение с халифа и аз правих бед, затова трябва да починявам думите на халифа си. Назир Ахмед, господин, Исламабад зила Ханевал беше един много смирен Ахмади. Назир Ахмед Савал каза тази случка, че мен Мухтар Ахмед Сахиб Ахмед Дафер Багар Саргана беше. Разказвайки неговата случка, че пред 1974 година враговете много дадоха проблеми на него. Той проповядваше и семейството му също беше неговия враг и правиха, отдалечаваха от него. Той беше по-твърд в вярата си и повече той проповядваше. И враговете станаха по срещу на него за децата си, те да учат хубаво. Той продавайки земята си в Рава, той започва тук земеделието. Когато той отиде при третия халиф да се срещне и каза, че Багар Саргана продавайки земята си, аз взех тук, взех земя и имам полето. И Хазур не хареса това нещо, че ти не трябва да изоставиш земята си. Веднага той е починавал. Той иска първо парите, вземайки пари и полето си, той пак се върна в селото си и пак опитвал да купи земята си обратно. И повече давайки пари, той купи земята. Пак той отиде първи третия халиф и каза, че подчинявах вашите думи. Тогава Хазур много се радва, когато гледа това нещо. И Мехер Сахиб беше много радостен за това. Третия халиф един път каза в своя проповед, че в 1970 година отидох в Африка. Там нашия мисионер прави такава програма, който даваше много болка на мен, защото пътувайки до 100 км, аз отидох на едно място, че аз не можах да ръкувам на джамата. Не беше болка, че 100 мили пътувах. Че програм беше толкова кратко, че не можах да правя, да се ръкувам с хората.
защото там трябваше да проповядвам, където дойдоха християни гости също. Там имаха въпроси и отговори. Много време мина. Когато много време мина, нашия мисионер каза, че вие не може да ръкувате с халифа. Хазур каза, че който първи път гледаха се срещнаха на халифа, те не знаеха, че кога пак ще има това възможността. Въпреки те слушаха, те дойдоха да ръкуват с мен. Третия халиф каза, че хората, местните хамади на моят правия сектори, толкова те правиха, че къде те отидоха, те започнаха да ръкуват с мен. Казаха, че започна така да ръкува с мен. Това не беше ръкуване. Всеки човек вземеше моя ръка и не изоставяше ръката ми. Гледаше моето лице и не изоставяше моята ръка. И другия чакаше. И най-накрая. И така много хора правиха, че с една ръка той вземеше с лявата ръка на него, на другата ръка той заставяше моята ръка и той също не оставяше моята ръка. И следващия човек така правеше. Но с много трудни излязохме там. Каза на другите хора, на своите хора не разказвам, те им знаят каква връзка има между джамата и халифа. На други хора искам да казвам, че аз не съм, аз имам разум да гледам, че 5-6 хиляди километра хората имат такъв обич към мен, които никога гледаха на мен. Те само слушаха за мен. Те, идвайки така, ръкуваха с мен. Този обич е създаден от Бога. Четвъртия халиф, Рахимахуллах, дойде неговото време. Той каза, че в Африка, които имаха големите промени, това стана чрез ятвите на мисионерите, които гледаме там революция. Те са толкова велики, че техните местни джамати не можаха да знаят какво ще стане, какви чудеса станаха там. И хората, които имаха силни връзки с държавите, те казаха, че ние не знаехме, че нашия народ с обичта към Мохамедия джамат толкова ще напредват. И толкова е готов, че те да слушат това съобщение. Не искам да казвам неговото думи и неговата държава. Той каза, аз не зная, че какво става. Аз не знаех, че нашия народ, халифа на джамата Ахмадия, така те служат на него и така те имат обич към него. Аз никога не мислех такава неща. Каквото гледах тук, гледам, че хората отнасят с президентите за материалните неща. Освен това, не гледах това отношение. Той каза, че Хазур каза, че това не е опит на нашия джамат. Каквото става, от невидимото става, от Бога става и като чудо става това. Това цялата система е създадена от Бога. И след това четвъртия халиф каза за Пакистан, разказвайки на едно място, разказвайки на няколко слабости, че в Пакистан че видеокесет започва да използват неправилно. Аз в едно хутбе каза, в едно хутбе аз казах, че има няколко лоши традиции, така ще изчезват добрите морали и мир в семейства ще изчезват и мъж и жена ще се карат. Те няма да имат силни връзки. Не трябва да имат такива неща. И аз получих писма от Пакистан и четвъртия халиф, чрез тези писма моето сърце и се навежда пред Бога.
И много пъти се наведа пред Бога, че онези хора, които имаха тези грехове, те с ясни думи написаха, че ние вършихме тези грехове, то е благословие на Бога, че ние сме свързани с джамата на обещания Мусия алейхиссалату вассалам. Когато вашите думи пристигнаха до мен, тогава чупайки тези всичките идоли, ние хвърлихме от нашите сърца. И джамаат, който починява думите на добрините. И това истината. Никой лъжлив човек може да показва със силата си в света такива примери. И сега, на който моето време има в Найджерия, 2004 година, пътувах за 2 дни. Първо нямаше програма, имаше възможност и там отидохме. Но отивайки там, това мислих, че много важно беше тук да идваме. Ако нямаше да идваме, то не беше правилно. Преди малко имаше годишно събрание на Найджерия и много хора участваха в това събрание. Не мислихме, че когато ще отивам, от далечните места хора ще идват. Но само за 2 часа хората дойдоха да се срещнат с мен и 30,000 мъже и жени се събираха там. И каквото гледах тяхната обич и преданността, това беше чудо. С халифа, преданността и обич, това не може да разказвам. Няма думи. Онези хора, които никога не гледаха на живо халифа, когато гледаха, така показваха, който беше едно чудо. Кога се върнах в молитвите, няколко жени и така те плачеха и така те трепериха и плачеха, че се очудох. Този обич е създаден само от Бога. И само заради Бога може да има такъв обич. Ходжите казват, че ние в Африка отиваме в такава държава и джамаат мисиони и хората казват, че тук няма да има джамаата. Така правихме, така вършихме, но някой трябва да ги пита. Тази преданността и обич, който там хора да показват. И тези лица, които сега МТА показва на света, и след ние, когато отиваме там, ние гледахме какво е това. Дали тези мисън хауси са затворени? Те ще говорят така и хвалят себе си, но тези думи дават сила на нашата вяра и така увеличава нашата вяра. Отидох в Гана. Там с благословите на Бога 2008 година пътувах там. Джамаат купи една земя, много голяма земя има и 29 екта. Там беше събрание и хората пристигнаха преди мен там. И на това ново място, там беше поултри фарм, шед бяха, променяйки това местния джамаат, приготвяха за живеене за джамаата, за събранието. Малките стаи направиха, но въпреки това нямаше места хора да спият. Но никой човек не оплаква за това. И не оплаква никой човек там, че няма место къде да спие. Хората, които дойдоха там, много хора, които участваха в събранието, имаха такива хора, които бяха богати и имаха бизнеси. Те бяха учители в училища и другите работи вършиха. Ако те нямаха място къде да спият, на открито място те заспаха. И Гhanaian ком има много търпение, но в тези дените много показваха търпението.
някои хора пита на такива двама-трима хора, които на открито заспаха, че вие имахте много неспокойствие. Те казаха, ние дойдохме да участваме в събранието. И това събрание, където халифа участва, за тези 2 дни, които имат проблеми, те са нищожни. Ние сме се радостни, че Бог ни е дал възможността, че участваме в това събрание. От Буркина Фасо също хората участваха там и в другите държави също дойдоха там. Знаехме, че тези хора, които Буркина Фасо дойдоха, те бяха много хора. Те от някои хора нямаха храна да ядат. 3000 хора бяха те. Най-повече група, тази група беше 300 момчета пътуваха с колела и дойдоха там. И на мисионер казах, че те нямат храна и съжалявайте на с тях и отнася с тях добро. Когато пристигна съобщението, че халифа каза така, те отговориха, този сел, за който ние дойдохме, това ние получихме. Храна всеки ден ядем. Тези бедни хора всеки ден какво да ядоха. Тази духовна храна, която сега ядем, това няма да получим всеки ден. Буркина Фасо не е стария джамат. Сега аз мисля, когато пътувах, те бяха 10 години, 15 години стар, сега 30 години стар, но предаността и обичта, те имат много развитие. Те са такива бедни хора, че някои хора, че една дрехи, които те носиха, само те носиха. Те 3-4 дни само същите дрехи те имаха, нямаха други дрехи да носят. Се събирайки парите, участва в събранието, че сега е събранието за халифа Джобли и халифа ще участва в това събрание. Затова ние ще участваме в това събрание. Такъв обич, освен Бога, никой не може да създаде. Тези млади момчета с колела, които пътуваха, техния обич предаността може да гледаме с това, че живейки на различни места, 7 дни те пътуваха с колела и тогава пристигнаха в тези. Имаха и стари 50-60 годишни хора също и 13-14 годишни 2 момчета също бяха. И техният президент Худам Лемдия някой пита, че как стана, вие много трудно пътувахте. Той отговори, че началните мусулмани за исляма, те дадоха много ятви. Ние искахме, че нашите младите момчета да бъдат готови да дадат всякаква ятва и ние желаехме халифа Джобли да има такава програма, че с халифа да показваме ние нашия обич и да казваме на нашия халиф, че ние сме готови да дадем ятви и всяка челендж ще приемаме. И един журналист от ТВ питал, когато тези хора искаха да пътуват за колело, че вашите колели са много са чупени и са стари, как вие може да пътувате? Тогава един човек каза от джамата, че въпреки, че нашите колела са стари, но нашата вяра е много силна и велика. И за бъдейки благодарени на Бога за халифа, ние ще пътуваме, когато национален ТВ телевизия публикува тази вест. Това титла беше заради Бога за халифа Джобли от Вага до Акра. Вага, Буркина Фасо е столица на Буркина Фасо и Акра е столица на Гана. И пише, че колела са стари,
Но вярата е много силна. Те така дадоха новина, публикуваха на новина. Тези Ахмади не са от са родени Ахмади. Те не са от децата на последователи. Те живеят в такива места, където няма улици, шосе, където няма. Те приемайки преди няколко години Ахмадия, където живеейки на такива места хората, където няма вода и ток, и приемайки Ахмадия джамат преди няколко време, те показваха такива примери за обичта и предаността, че човек се очудва. Някакви места те имат такава бедността, че те нямат какво да ядат. Но за Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, за неговия слуга, приемайки неговия джамат, те имат тази предаността и обич, че където имат въпрос за ятва, така там тяхната вяра е като планините. Те са готови за всяка ятва и те са пълни с обичта. Затова винаги трябва да се молим, че нека Бог да увеличава тяхната преданост и обич и да увеличава нашата преданост и обич. От Буркина Фасо беше един човек, Иса господин. Той каза, че аз правих бед в 2005 година и когато питаха на него, беше от 3 години Ахмади. Той каза, че от 3 години съм Ахмади, но сега днес познах себе си какво съм и какво получих. И не мога да разказвам колко съм радостен, защото днес гледах на халифа и се срещнах с него. Някои хора показваха с обичта си чрез сълзите си. Сълзи излязоха от техните очи. Тази преданост и обич, които са в новите джамати в миналата година, някой човек, лош човек, той иска да има раздор в джамата. Някои хубавите младите момчета на джамата от младите слушаха на него и те отнасяха с друг начин. Те казаха, че ние сме Ахмади, но с системата те отдалечаваха. От Мали изпратиха един мубалик, мисионер, който беше местен мубалик, господин Муаз. Отивайки там, той ги посвети и казах, че вие казвате, че ние имаме връзка с халифа, на другия път с системата ние имате слаба връзка, това не е правилно. Всичките написаха писма да искаха прошка. Казаха, че не мислейки правилно, че не имайки възпитание, слушахме на такъв човек. Ние имаме силна връзка с халифа и не може да мислим, че ще отдалечаваме от халифа. С благословието на Бога, пак те станаха част на системата на джамата. Беше слабости за възпитанието. Имаше слабости, когато ги посветиха, веднага те показаха, че те имат силна връзка с халифа. Когато те бяха слаби, те казаха, не отдалечахме от халифа. Това е тяхната преданост и обич и връзка с халифа. И така и от Гамбия беше такива хора. От Айври Кост дойдоха хора, от другите държави дойдоха, всеки със своя начин показваше обичите и предаността си и напредваше в това. В Гана в събранието, преди ви разказах, беше дълго разстояние от местото на събранието до моя къща беше 1 километр, 2 километра. Мъже и жени стоеха на двете страни на шосето и жените докараха своите деца и показваха своя обич с халиф.
Жените бяха 50,000 там в Халафа Джоби събранието. Всичките показваха своя обич и преданост с халифа и техния обич. От техното отнасяне от техните лица показваше техния обич. Тези хора в пазят своите молитви и тахаджуд намаз. Винаги те участваха в молитвите. В Найджерия, когато отидох, за 2 дни отидох. Втория път, когато от Бенин пътувайки отидох там. Или първи път, когато отидох по пътя, едно място беше. Там искахме да спираме 2004 година. Първо нямаше програма. След това казах се, джамията е нова, гледате. Там хората се събраха. Всичките искаха, мъжете, децата, да се ръкуват с мен. И жените искаха близо да гледат. Нямаше време да се ръкувам с тях. Но който можаха да правите, правиха. В този един приятел каза на някаква жена, че отдалечавай малко. Там хората много дойдоха близо и жената с много ядосвайки каза, че може би тя отнасяйки на него ще хвърли навън, че кой си ти, че ти да стоиш помежду си халифа ми. Така те имаха чувствата. След малко аз им казах, те сядайте и мълчете. Тогава хората, които се събираха, стотини хора там, те сядаха мълчеки. Това и те имат връзка с халифа. В Америка хората мислят, там само има само светските хора. Те нямат връзка с религия. Третия халиф разказва своята случка, как един път имаше писмо, че там секюрити махарин, които бяха, те пристигнаха там. Цели вечер те станаха там и пазиха на халифа. В Америка те имат много предаността. Когато аз пътувах там, когато отидох там, винаги те показваха своята преданост и вече тук също. Хората идват, групи идват от Америка. Те също показват това нещо. Как те имат силна връзка с халифа. И тяхните дела показват, че те само светски неща вършат. Младите момчета, които работиха там, постоянно, бъдейки с мен, те прекарваха своето време, те пътуваха с мен, изоставяйки своите бизнеси и работи, не гледаха тези неща. Имаха и такиви, които казаха, че нашите работи сега бяха в началото за събранието. Нямаше отпуск да се срещнаме. Ние оставихме нашите работи и дойдохме, участвахме в събранието. От Канада момчета млади, те така отнасят. Те са младите, децата, жените в света. Канада или Америка, навсякъде има предаността и обич, и тези примери има. Тази предаността и обич никой човешка сила може да произвежда. Преди няколко години в Германия дадох един проповед от нас, в който с халифа, подчинението и обич разказах тази тема. А не беше само за Германия, беше за всеки човек.
трябва да е за всеки човек, но няколко примери дадох за местните хора и всичките ахмади в света, те веднага ще починяват на халифа и разказаха това нещо. В Германия хора така показаха, особено на тази това нещо. В Германия казаха някои хора, че от нас няколко задължените хора, те разказват, тълкуват заповедите, в бъдещето няма да стане така. Нека Бог те да бъдат твърди на това, на всяка държава те да хората бъдат твърди. Касим Сахиб, че за истината на обещания Масия алейхи салам, най-хубавия пример е това, че Бог е дал обеща на халифа и обеща и предаността към халифа. Той пише, че преди няколко години, когато реших да правя бейт, мислех, наистина джамаат е на правия път и обещани Масия алейхи салам, неговата мисия продължава или не. До тогава не знаех нищо за халифа. До Бог в съня каза, показва на мен, че халифатул Масих и разпространява мир и спокойствие. И той решава проблеми и кафки на хората. Той каза, че в съня аз оставих моята ръка на вашата ръка и слунах на вашата ръка и гледах и моят в сърце влиза обичта към вас и всеки ден това увеличава. Пак искам да правя бед и онзи човек, който ще ви изостави, аз ще го изоставя. България има там нашите врагове. Много бяха врагове. И сега джамаат има регистрация и един път те отказаха за регистрация. Някой ахмади, муфти, и давайки алчността от джамаата, че те да отказват от джамаата, но с благословите на Бога. Всичките ахмади, не само те имат силна вяра, напредвайки повече от преди, те показват своята обич и предаността и показват, че те имат силна връзка с халифа. Една жена при нея отидоха 3 човека и да отказват тия от джамата и помолиха, че казваха, че те помагат. Тогава тази силна Ахмади жена каза, че много силно каза, че Ахмадия е истинската религия. Аз се срещам с халифа. И най-повече Бог 3-4 пъти в съня показва на мен. И каза, че този джамаат е истинския джамаат. И сега никога няма да оставя този джамаат. В Бенин Мубалик инчарж той пише, че Номбайжин в събранието господин Разак, че като член той каза, че в системата джамаата хората отиват в своите чиф. Тогава той отива при някой камет отива, някой министър отива, след това председател отиват. Той може да слуша и вашата работа върши ли не, но системата на джамаата е свършена система. В джамаата има халифа, който знае езика на всеки човек и той има обич към всеки човек, който има различен свят и народ. Той е бъркат на хилафът Ахмадия, че ние рецитираме Корана и този ислям, който докара пророк саллалаху алейхи ва саллям, сега това пристигна до нас. От Франс Лела госпожа каза, 2017 година правих бейт. Всеки сутрин и чета вашето писмо, което промени моя живот. И се моля за вас във всяка молитва. Това също е от Бога, че хората се молят за мен. След бейт имам един нов живот. Мали Риджен Сан мисионер пише, че нашия един джамаат Колу, един член Абдурахман Куливали, който почина, преди малко се събирайки своите деца, той завещал, че ако бях млад,
и може да работя. Аз щеше да отивам в мисията на джамата. Каквото джамат ще каже на мен, ще починявам. Така той посветва на своите деца, че той трябва да даде чанда за 2 месеца. Не знае за живота си. Трябва да дадете това данъка закат, че да не отивам така от този свет. Така той посветва, че винаги да бъдете свързани с халифа и никога не да отказвате на и винаги да дадете данъка закат. Гамбия, Амир Сахиб пише, една жена, Рахмат Джалу, тя прави бед. И когато и казахме да даде жертва, тя даде 100 гласи, малкия магазин има. Повече тя дава данъка закат, колкото тя има. Тя каза, аз само искам обичта на Бога и на неговия халиф. Това е отношението на обичта, че тя така жертва заради Бога. Таджикистан, един приятел, Иззат Аман, той каза, че когато моята майка беше 72 година, тя беше много болна. От много години тя беше болна за сърдечния болест. И сега и нашите роднини отчаиваха от нейния живот. Тогава аз имах среща с вас, с халифа. С халифа имах среща. И имаше среща пред това. Аз имах доверие, че ще пиша за молитвата, че Бог ще приема тази молитва. Той каза, когато написах писмо и също аз получих хомеопатик, моята майка оздрави. И сега моята майка, когато той пише, 79 годишна, тя иска да прави хаджлак. Това с връзка с халифа и молитвите на халифа са, че Бог е дал нов живот. За Бог показва такива примери, да уличава верата, да показва, че обещания Масия алейхи салам каза, че това е от Бога. Каквото беше, това е истина. Това е от Бога. Едно дете с обичта на халифа, Тахир Надим Сахиб пише, че когато отиде в Турция, той отиде в едно семейство на Ахмади семейство, той седна там. 3-4 годишен Ахмади каза, дете дойде и каза в моите уши, каза, аз искам да изпратя писмо на халифа, вие вземете това писмо. Аз казах да. Тогава той взе един лист, той само 2 изречения, които не бяха ясни написал. Той каза, че аз писах, че Хазур, аз ви обичам. Да казах, аз дадох тук. Отговор дойде от мен. Изпрати отговор. Неговия баща каза, когато той получи отговор от халифа, че той беше много радостен. И така Македония Мубалиг инчарж пише. Един друг пример на детето, че когато пътувах в Босния, аз запознах с един пакистанец и имахме така срещи. Той каза, че преди малко той се срещна с една фамилия на Дубай и летището. 3-4 годишно момиче казваше, че трябва да се молим, когато знаех, че тази фамилия е от джамата и Ахмадия. Аз питах, че какво желание имаш това малко дете, че искам да се срещнам с халифа в Лондон. Че тези нейните думи действаха на моето сърце,
че това малко момиче тя има желание да се срещне с халифа си. И така сега имаше един гейм на децата, че да не играете, има лошите навици. Тогава родителите как ще спират на децата. Но много родители написаха, че след вашия проповед децата сами казаха, че халифа каза, че няма да играем тези игри, няма да играем тези игри. И сега хората пишат на мен, че дали за толкова време може да играем. Те имат чувство, че връзка, който има с халифа, ние няма да измами на него. И това ще вършим, който халифа иска за нашето добро. И един мисионер пише, че един месен Ахмади Баси Морио имаше проблеми. Гледайки неговото положение, той каза да пишете писмо на халифа. Когато той написал писмо, че неговите проблеми изчезнаха. Така той каза, че имам невидима сила и с халифа моето доверие стана по-силно. От Маракеш Гафари господин, той каза, че моето сърце и живота има светлина от халифа. Благодаря на Бога, че той напътува на мен към правия път. Гледайки на вас, аз имам много хубаво чувство. Никога се седнах при вас, не говорих с вас. Наистина то е сила от Бога и обеща от Бога. Нека Бог да ви помогне. И така госпожа Иман от Йемен, тя пише, че аз с халифа, с децата си и от семейството си най-повече обичам на моя халиф. Моето спокойствие на сърцето има с това. И аз се надявам, че иншалла държавата ще има сила. Идването на обещание Масих алейхи салам и след това халифа има, тези кафки да изчезват. И ние имаме надежда, имам такава положение, както пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, чуме Бог, ако ти си доволен от нас, тогава няма да дадем внимание на никой други неща. Аз се моля на Бога, че аз съм от такива късметливи, на които вие имате обич и на които вие се радостни. Тофик Сахиб от Тюнус пише, ние ви обичаме. Ние в такава, че ние имаме възпитание от вас. Обещание Масих алейхи салам пихме и ядохме от неговата храна. Без с вашата връзка ние може да отиваме на правия път. Че да казваме, ние да подчиняваме вашите думи и да изпълняваме нашите обещания и да се молите за нас. Тези няколко примери ви дадох, които показват, че в сърцата това преданост и обич е създадена само от Бога. И никаква светска сила не може да свърши това. Обетание Масих алейхи салам каза, че вие ще гледате как ще избъдват обещанията на Бога. Нека Бог тези обещания да избъдват и повече от нас да гледат тези неща. За МТА искам да призовавам. Това беше едно обещание на Бога, че което беше за проповедно обещание Масих алейхи салам ще разпространява в света 27 май от деня на хилафът.
и с нов начин тези канали има. В Америка там има няколко трудности. Там може би ще има решение за това, но с тази система има нова система. Искам да ви съобщавам, като че в съвета има 8 канали за MTA. MTA-1 един. Този канал за Великобритания и за Европа ще има. Езика английски и урду ще станат. На същия канал английски и урду ще имат програми и няколко другите програми също с английски и урду ще излъчват. Лайв живо предаване MTA1 Word и ще излъчват на другите канали. MTA2 Europe, този канал в Европа и Middle East ще гледат хората. Английски, Turkish, Danish, Spanish, Russian, Persian и персийски езици ще имат. За 2 часове има тези програми. И така ще излъчват тези програми. И така увеличават тези програми. MTA3 Ал Арабия, този канал, така ще излъчва както преди излъчваше. И езика на този канал ще бъде арабски език. MTA4 Африка, този канал в Африка ще имат. Този канал езика английски, французски и свахили ще станат. И те в тези езици ще излъчват програмите. MTA5 Африка, този канал в Западния Африка ще има и езици в този канал английски. Освен това Креол, Хауса, Джуи и Йоруба езици ще имат програми, ще излъчват. MTA6 Азия, това на Азия сателайт ще има. Азия, Индонезия, Japан, Австралия, Нидерланд и руски за Русия ще има. Този канал езици урду, английски, индонезиен ще станат. Урду, английски, бенгали, пашту, синди, срайки, персийски, индонезиен и руски езици ще имат програми. И така ще имат, но разделихме за малко, че тези програми да пристигнат до тези държави. MTA7 Азия, SD канал, HD канал, който на Dish, Индия, Пакистан, Бангладеш, Шри Ланка, Непал, в тези държави ще излъчва. Този канал езици урду, бенгали, хинди ще станат. Освен това тамил и малиалам езици също програми излъчват. MTA8 Америка, този канал за Америка и за Канада ще има. Преди това излъчва и така малко промена има. Особено ще така беше както преди беше. MTA8 Америка, който дадохме име в това. В Америка, в Канада има държави. Езици английски ще стане, французски и другите езици също има програми ще излъчват. И живи програми, живо предаване на тези програми на различните канали Рахи Худа, Али Хаварул Мубашир и Бангла програм MTA на всичките канали ще излъчва. И с особените езици на тези канали ще излъчват. И след това MTA Journal и немските езици. MTA2 втори MTA канал, Horizon de Islam, MTA1, MTA2 Europe, MTA
4-5 Африка ще излъчват на французски език и с особен език. Превод ще дойде с това. И така Интхабе Сухан и другите програми ще на MTA1 и MTA2, MTA6, 6 Азия и 7 Азия ще излъчват. Има промяна като в каналите и в сетинг може би ще има промяна. Преди те имаха, но имат различните имена на тези езици, на тези канали. Тази система като прави, нека Бог да благослови тази система. И MTA повече от преди. Истинското съобщение на ислям. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر